Комунистическите лагери се създават веднага след 9 септември. Копира се моделът на Сталин. Лагерът в Белене не е първият, но е един от най-зловещите. Наричат го втори обект. И днес се вижда следите от куршуми. Аз като бяхме 27-я, 28-я човек. Тогава за една година станаха някъде към 5-600 души. Тук са заточвани хиляди, които са били, цитирам, реакционно настроени против новия режим. Освен бивши депутати, земеделци от партията на Никола Петков, в лагерите на смъртта са изпращани дори и младежи. Никола Белчев попада в лагерите на 17 години. За 5 години от живота си посещава 4 лагера. Баща му и дядо му били най-богатите в Поповска област. Норми, жестоки, бои и няма какво да ви разправям. И сега съдувам, още не мога да спа. И сега се трескам да съм. Какво съм виновен, че дядо ми и баща ми са били богати. Хиляди са работили в мини и каменни кариери. Имахме 12 вагонетки норма по 6 кг, 7200. Двама души трябва да изкопаят, да оформят галерията, да натоварят 7 тона и 200 на ден. Който не изпълни нормата в Богданов дол или в Ловеч, е бил прибиван до смърт или каран да стои прав с дигнати ръце с часове. И молодците, като си пият, играят табла, картите, каже на някой, я иди да им кажи да си лекар. Това може да е от 12, може да е от 2, от 3. Разказва, че на остров Персин било пълно с диви прасета. Надзирателите организирали битки между човек и гладни диви прасета. Много хора са избити и хвърлени в масови гробове. Такъв е случаят в мина Света Ана край Перник. И са ги блъскали в самата шахта, където вентилатора, който е работил тогава, просто ги е смилял, прошили всичко. И така са убили над 180 човека. А сме доказали за около 118 човека. Никола Белчев преживява лагерите. Успява на 40 години да завърши техникум. Създава семейство, но не задълго. И накрая се разведах, защото бяха накарали жена ми да ме шпионира. Да ми донася развежи, аз като разбрах и се разведах сега. Тя дава там едно показание, че аз съм имал връзка с чужденци, че съм ходил на море, че съм съсрещал с германци. Веднага след 9 септември за няколко месеца без съд и присъда са избити между 20 и 40 хиляди. В лагерите намират смъртта си хиляди. Противоречиви са числата, колко точно са жертвите. След унгарските събития и Пражката пролет отново много хора са изпратени в лагери, без повод, само защото режимът се тресе. В Белене са пращани и хора, които са отказвали да си сменят имената по време на възродителния процес през 80-те години. Делото за лагерите беше образувано от прокуратурата през март 90-та година. То е само за издевателствата и убийствата в каменната кариера край Ловеч, защото за другите лагери няма намерени документи. Бившият заместник вътрешен министър Мирчо Спасов, началникът на лагера в Ловеч Петър Гогов, надзирателката Юлияна Ръжгева са изправени пред военната колегия на Върховния съд. Главният прокурор Иван Татарчев тогава ги обвинява в 14 убийства. Месец след началото на процеса Мирчо Спасов умира, а 2002 година делото е прекратено. По давност от Върховния съд. За BTV новините Димитър Анестов.